Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на House Flipper. Не знам колко от вас са гледали предният епизод, но тогава открихме скрито мазе, което беше заградено със стена и трябваше да счупя стената, за да го открия. Предният път пък открих 100 годишен сейф и така във всяка къща откриваме нещо интересно. Цялото това нещо ми харесва, защото са се постарали доста за това DLC. Че това с градините определено не ми се получи много добре. И разбира се, преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нов в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. А сега, да започваме. Добре, чудно лаптопче, да видим колко къщи ни остават. Оле-ле, хора, май имам лоша новина. След предният път не се отключила нито една нова къща и имаме само тази. Което значи, че може би днес е последният епизод от това DLC и като цяло, докато не пуснат ново, което едва ли ще бъде скоро. Ще видим след като приключим с оправянето на тази къща. Имаме бюджет 9000, 2 избора и 10 стаи. Приемаме офертата и да започваме. Уу, това са две къщички ли? Моля? Мей, която работи в нещо като мен да реновира и рентал бизнес, очаква бебе. И няма шанс тя да работи както обикновено. Някой трябва да й помогне с къща на един от нейните клиенти. Което значи, че аз трябва да поправя къща, която тя е трябвало да поправи. Тя е semi-detached house, която се нуждае от малко работа поради обстоятелствата. Мей only иска да... Чайте, че тук тръгнах българо-английски. Та поради обстоятелствата Мени моли да помогнем само за едната част. Единствено къщата се нуждае от финални промени, което ще рече, че... Едва ли ще има кой знае колко запипане, не знам. Клиентът има две кучета, за които те се грижат като част от семейството, което значи, че ще трябва да направим две кучешки къщички или нещо подобно. Бюджетът е висок и ние ще добавим още аксесуари за животните. Добре, да видим. Майко мила, има два входа. Да влезем от тук. Охо, тази стая е напълно празна. Нуждае се от финални добавки. Ти е баваш ли се? Що тя е празна, бе? Има само една вана. В тази част. Та тук предполагаме... Аз не знам какво. В тази тука част не ми дава да вляза. Защото, както ви казах, ние трябва да следем само с едната част. Тия тук стени... Май трябва да ги блъсна. Ще ми позволи ли да ги блъсна? Защото ме много дразнят. Добре, дава ми да ги блъсна. Това е отвратително. И е безмислено. Ама напълно безмислено. Съжалявам, че ви труша къщата. Ама, той е неприемливо просто. Такава тая Мей ме моли да поправя къщата на хората. Аз влизам и първото нещо, което правя, е да труша стената. Браво на мен. Чакай, не, това няма да го удрям. Ей това. Така. И ей това тук. Добре. Идеално. Това даже ще го запълня. Я да видим сега какви два избора имаме. Аз вече го направих. Същото ти избора. Тази иска да бутаме стените, този не иска да бутаме стените. Само че това беше за... Ето тази стена. Или за тази тук. Май за тази тук всъщност. Да... Едното ще бъде място за забавления, а другото за ядене. Бутаме. Ей, оказа се тази голямата! Не! Аз си мислих, че ще е тая малката. Да му се не види, значи... Ей, ми бутаме. Ко да се прави? То така ли, че е малка стаята? Аба си това ще бутна. Изтрябвало ми е. Аз май наистина ще им щупя цялата къща. Ох, мале, къв прахоляк се вдига. Ой, мале. Ау!
Ало, тая игра винаги ме хваща алергията. Това не е добре. Ама си това тука цялото ще го махна. Те какво си мислят? Това тука не ми дава вече. Защо? Исках и него да щупя. Добре. Окей. Чай са, то ме кара да чупя и тези тук. И ми дава още за чупене да имам. Още 6 парчета. С Богом. Щупихме тръба. А, боли ни фара. Продължаваме да чупим. А, добре. Махнах всичките тръби. Махнах всичките стени най-накрая. Ето тук ще се къпим. Айде. Въй, това как шурка. Чайте да го махна. Добре. Така, тая врата. Добре. Що не ни дава да я продадем при условие, че тук пробихме стената? Добре, нека оправим първо тази стена, защото аз нещо не разбирам. Първо да видим какви неща трябва да купим. Оле-ле! То са много, бе! 40 неща трябва да купим. И сега къде да я сложа тази чешма? Ох, майко. Чайте да видя тук какво имаме. Тази иска сив гранит, а този иска по-светли цветове. Сиво не. Нека са по-светли този път. Нещо по-странно. Аре, тази къща ще стане пълна повърня! Гледай са. Имаме и още! Уху! Добре, тук поне нямаме нищо за пипане. Трябва само да изчистим гаража. Ей, така ще го отворям. Ще стрина цялата къща, кълна се просто. Кво? Моли да щупя вратата? What? Мале, то все едно духове се е обладали. Чайте да я продам, да не се... Не ми дава да я продам. Сега вратата ще стои счупена. И аз не мога да я продам. Ти ебаваш ли се? Това ниво мисля, че е прецакано. Сега трябва да я оцеля, да я изправя ли какво? Добре. Значи, и аз сега почвам от тук. Поставям това. Поставям тук едно. Сега да го залепя и да се надявам, че от другата страна ще имаме място за още едно такова. Я да видим, моля те. Добре. Супер. Идеално стана. Събра се. Имаме нужда от лампи. Тази врата не знам какво ще я правя. Но не ми дава да я продам. Имаме да лепим такива тапети. По-скоро това са панели. Имаме да редим и плочки. Които, разбира се, пак са бъгнати. Я да видим колко такива трябва да налепим. Ще ги лепя ето от тук. 25 хексагонови. Окей, това са много обаче, 25. Сега ще видим как ще ги налепим. Надявам се да зачита и тези горе, я да видим. Ще ги зачита ли? Да, зачита ги, окей. Това е добре. Някакво ще го скълъпим сега. Тъй, че да не отива по цялата стая, да бъде само тук. Дали аз не щупих нивото? Като тръгнах да чупя стените, преди да съм избрал? Не знам. Нямам никаква идея, хора. До тук. Лепя и тук. Това няма да го зачете. Така, насам го зачита. Що не мога да я махна тази врата? Оф! Стойте да видя какво друго трябва да купя. А имаме и такова да сложим и такова. Това голямото отива тук. И имаме две малки. Едно тук.
и едно на другия прозорец. Войници, на това ще бъде най-странният ремонт, който съм правил някога. Дали изобщо ще харесат ремонта или просто ще ми изгонят, че съм им съсипал къщата. Имаме да купим тоалетна. А то ние блъснахме стената на тоалетната. О, майко. Добре, поставям я тук. Да я закрепим. Ето така. Тук имаме... Какво имаме? А, ето това да купим. Ще го вземем в ето такъв цвят. Монтираме го. И ще се опитам да вдигна стени. Защото наистина така е отвратително просто. Е, не бе. А, добре. И не мога да разбера какво се случва. Играта ме кара да сложа тук. Тук. И ето така да го направя. Но защо, игра? Защо ме караш? Аз и насам ще построя обаче. И ето така сега ще го направя. Защото не може тоалетната да е отворена. Така. И знаете ли какво? Ето така насам. По този начин. Готово. Мисля, че оправихме проблема. Не съвсем. Добре, проблема с вратата ще си остане за жалост. Абе, не си личи много, нали? Освен да я чукна малко. Оп! Ай! Навътре, бе! Тя ще излезе! А, защо трябваше да я чукам? Отключих скил поинт. За какво? За това, че измислих нови врата ли? Окей. Всъщност, изглежда добре, честно казано. Не е чак толкова зле, колкото си мислех. И идеята ми беше, ето тук сега да наредя хладилника и другите шкафове. За да има къде да сложа тези плочки. И разбира се, ще ми трябват още плочки. Въпреки че играта ми казва не, без повече плочки. Аз искам да добавя още, за да може да направи тази стена. Или пък да го оставя ето така. Чайте сега. Имаме да взимаме и такива плочки. Черни хексагонови. Като тези предлагам да са в банята. Че ще седят много грозно в кухнята, да. Вижте горе къде липсва дупчица. Чайте да го запълня. Опала. Така. И малко по-късно ще се върнем, за да довършим тук ремонта. Така, връщаме се отново в основната. И ще започнем с боядисването. Като трябва 80 парчета стена да бъдат боядисани в този цвят. Аз ви казвам, това днес ще бъде най-най-най странното нещо, което съм правил някога. Просто направо брутално. Сега от предетата дори не мога да боядисам. Сериозно ли? Сериозно ли? Това с бамбука не знам къде ще го наредя. Имаме и 50 с бисквитка. Ето това. Като той смятам да бъда от тази страна. Тази бисквитка. То тук ще има ли 50 парчета от стена? Мале, много ме съмнява. А това нещо важи ли за тази стая? Не, за тази стая са други цветовете. Оле, на майко! Ами 39 стигнаха. Идеята ми беше ей тук да ги наредя тия бамбукови такива панелчета. Така че да изглежда, че това е един огромен такъв бамбук. Ами тази къща няма да я завърша на 100%. Поради факта, че искам да изглежда добре. Трябва ни една такава печка. Ще я поставя ето тук. Опаля. Ето тук ще го сложа хладилника до тази печка. Абе, май ще стане нещо. Поставям я ето тук. Я да пустим, надявам се да свети. О, да, тази свети. Имаме такава стелка, която разбира се я поставям ето тук. А, пода.
пола трябва да бъде ето такъв. До тук. Така. Опаля. 97% и това трябва да са 100 вече. Дам, супер. Абе няма да стане толкова, за да казвам ви. Поне с идеята, която имам в главата си. Аз се поставя на стената ли? Това е нещо като аспиратор? Ще го поставя ето така. Мога да го това... А това си е аспиратор? Ооо! Окей. Okay. Или абсорбатор. В смисъл... И двете значат май едно и също? Не знам. Някой път ми казвате за едното, някой път ми казвате другото и аз вече съвсем се обърках. Това какво е? О, картина. Окей, после ще я изберем. Имаме още шкафчета. И за тези шкафчета аз обаче ще направя стена. Знаете ли какво? После ще ги взема. Добре, ма защо са избрали чак толкова много неща? Ще взема ето такъв кремав диван. И за да не е точно срещу вратата, ще го сложа ето тук да речем. Така. И сега ще разберете една от идеите ми. Така, имаме 1, 2, 3 блока разстояние. Така, имаме 1, 2, 3 блока разстояние. Което значи, че тук. По този начин ще направим още един такъв бамбук. За да може да сложа 11 такива и да си изпълня мисията. И това трябва да го мръдна съвсем една идея по-леко в ляво, за да бъде централно. Ето така. Като сега отгоре спокойно мога да сложа и ето... тази картина, която да бъде огромна, да кажем. Ще изберем в бяло. Всъщност огромна не е чак толкова яка. Да речем M размер. Да, M размер е много по-добре. Ето така. Той нещо ще ме препоти. Това какво е? Добре. От кога са добавили такива глупости? Ще го лепне ето тук отгоре. Бум. И ще ги включа да работят. Всъщност това може да го сложа и тук. Ама тук изглежда по-яко. Ето така. Това какво е? А, халогенни лампи. Ще ги наредя ето тук в кухнята. Защо избрах само една, за бога? Оп. Така. Така. Супер. Имаме ли ключ? Това какво е? Не. Това е контакт. Нямаме ключ. Ще купим един. Имаме две масички. Една такава. И една такава. Ма те и двете са много високи. Брат, това е високо! Моля. Добре, добавям тази ето тук. Предполагаме за ядене. И столчета ни трябват. Тъй като стената е зелена, ще взема зелени столчета. Боже, това ми е най-измъчената къща, която съм правил някога. Имам чувството, че двата избора се сляха в едно. Аз не мога да събера толкова неща. Защо искат толкова неща да бъдат наблъскани? Това нещо не ми се връзва. Имам и такова дори. Така... такъв рафт къде да сложа? Тук ще се събере ли? Моля те, кажи ми, че ще се събереш. Да. Ми поставям го тук, няма къде другаде да го сложа. Имам и един такъв страничен. А този пък къде да го сложа? Ми е и тук до входа. Не, то пък не може от пердетата. Ми е и тук ще го сложа. Това ще бъде най-претъпканата стая, която съм правил някога. Нека това го премести обаче от тази страна. Не знам. Не е така да се едно до друго. Или пък не. Да са или да не са.
Айде, нека са. Така, имаме цветя. С това вече ще се разберем. Не, няма да се разберем. Определено едното ще бъде тук. Другото... Айде, от тази страна ще го сложим. Само трябва да го доближа. Имаме две такива. Нека са в зелено, за да се съчетават с стената. Защо ми даде синьо, бе, игра? Ето тук слагам другото. Ето по този начин. Не знам при вас колко е станал клипа вече, ама... Аз съм на 44-та минута и трябва да сложа този ужасен килим. Не, моля те. Моля те, игра. Моля те. Крия го под дивана. Просто го крия. Това е отвратително. Имаме от тези гадните черги. Защо? Слагаме еднаето тук. Така. Опа, не е централно. А, ето така. И играта ме кара да взема още... Не... What? Това наистина е бъгнало обаче. Трябва да взема едно такова бяло. Което мога да го сложа ето тук. А защо ме карат да взема едно такова, не мога да разбера. Това не се връзва с нищо. Няма да го взимам, съжалявам. Няма да го взема просто. И тази маса не бих взел. Въпреки, че взех една такава. Горни шкафчета. Добре. Ама не е добре. Стойте да направя това, което исках. Да вдигне една стена ето тук, защото... Да, сега играта ме кара да махам стени. Еми брат, няма да махна стена, защото става отвратително. По този начин в момента пише, че прогреса ми намалява. Ама аз какво да направя? Няма да направя ужасна къща. То не, че не стана, де. Не знам. Не е толкова зле, честно казано. Не е зле. Но... Не са, например, трябва да взема два такива шкафа. И ако нямам тази стена, няма къде да ги сложа просто. Ей, тук слагам два такива шкафа. Освен това, имам да добоядисам. Като, например, от... Ей, тази тук боя. Поне ще си изпълня мисията за 80 такива. Опала. Това е изпълнено. Имам още от тази бисквитка. Добре, тук сега ще видите как ще го направя с тази бисквитка. Ще направим малко странна комбинация, която по принцип не бих направил. Защо имам две такива? Ето така ще бъде комбинацията. Колко имам? А, станаха 50. Готово. Даже може да разкарам. Чакайте. Опа. Сега мажа тук. Мажа и едно тук. Ето така. Не знам, просто ми харесва повече. И сме готови. Не напълно. Имаме да вземем шкафове. Като разбира се ето в такъв цвят. Оле-ле. Това ще има разстояние отзад. Защо бе игра? Плаче ми се, то няма да го вземам. Това е някакъв ъглов сега. Който ще поставя ето тук. Взема ми един нормален. Ето тук. И за жалост от този, който назад стърчи, трябва да взема три, но няма да ги вземам. Кевиме как не са добавили телевизор, масичка за телевизор, масичка за дивана. Не, това определено ще бъде много зле. Трябва сам да си го оправя. Имаме да сложим и душ. Освен ваната. Ами, душа освен тук да го сложим, друга да няма къде, често казано. Затова просто го слагаме. Тази вана не ми дава да я продам. Което е много, много, много странно. Трябва да сложа такива плочки. Окей. Мале. Вече ми дава да се завърша мисията поне. Добре, пасва си, харесва ми.
крайният клиент едва ли ще бъде много доволен? Клиента ми едва ли ще бъде много доволен от цялото това нещо? Ама аз какво да направя, че са поръчали някаква помия или по-скоро, че играта ми се прецака? Ако някой от вас я играе и е бил на тази мисия, ако може би напише в коментарите дали наистина е така или просто само при мен стана. Значи... тази душка бина трябва да взема. Вау! Бюджета ми ще свърши скоро. Споко, бе. Мак, такова нещо за първи път монтирам. Това много яко го направих. Даже и така ще направим. Опа. Ще изхарчим още малко пари. Сега да сложим и тук. И тук. Муцк. Стана брутално. Трябва да сложим някакво огледало. Ето това. Оп. Разбира се, да се връзва с долното нещо. Шкафа. Тук много неща не съм изпълнил. Но няма и да ги изпълня. Така. Ами добре, нека оправим спалнята сега. И после колкото пари са ни останали, ще довършим декорацията. Ако трябва, дори ще съм на загуба. Обещавам ви. Карт медиъм легло. Тъй като сме на тема розово, нека бъде розово. Тук тази стена не ми дава да я бутам. Или по-скоро не ми препоръча да я бутам, не знам. Чакайте, тази стена може да я щупя? Добре, мога да я щупя. Еми бутаме, съжалявам, не ми трябва. За какво ми е? Само да хабим пространство. Така, леглото сега ще го сложим от тази страна. Този прозорец не е централно, ама нищо. Това трябва да бъде като под. Ох, мале, трябва да пестя пари вече, че... свършват! Трябва да бъдисам с такъв цвят стените. Той е почти същия! Само си дадох парите. Мале, поне на хората, които ще живеят в тази къща, им пожелавам да щупят матрака. Че аз им щупих... че аз им щупих всички стени. Когато лампата се вижда! Лап, всъщност това е от банята. Моля! Чайте да го изгъся, дразни ме. Викам, а... Добре, оправи се. Открих бък. Така, буя дисахме, продаваме туй. Трябва да вземем завеси. Какви бяха преди завесите? Ето тези. Само че само едни ми трябват. Опа-да. Имаме две врати за гардероб, които трябва да вземем. Ма разбира се, аз преди ги продадох. Ще вземем едно такова всъщност, защото нямаме пари, пък и няма и място. Ей така го слагам килима. Лампа. Розова лампа. Бум. Бюджета падна много-много тежко. Картина. Къде да сложа тази картина сега? Защо им е картина, за бога? Ей тук на шкафа. Това ще го сложа ето тук, защото просто няма къде другаде да го сложа. И трябват две врати. За гардероб само част нямам. Телевизорът струва $600. Съжалявам, но няма как да има спалня без телевизор. Бум. Добре, тъй като бюджетът се изчерпва, трябва да се насочим към тази стая. Окей, ще остане това. Бум. А този, който е... този, който не е на стена, е дори по-скъп. Ти сериозно ли? Игра защо? Игра защо? Боже, те колко нови неща са добавили! Погледнете само! Ей, тази масичка ма е идеална. А как мога да добавите толкова гродни цветове? Вие нормални ли сте? А? Ей, тук горе-долу има в хубав. Так.
така. То няма значение от коя страна ще бъде. И сега големият въпрос, мога ли да купя нещо, което е по-скъпо от бюджета? Не ми позволява. Еми, за жалост, бюджета ни свърши, имаме $126, с които $126 просто не знам какво ще купя. Някакви минимални аксесуари, една купа с плодове, например, да сложа върху масата. Ще накупувам много евтини бокуци. Всъщност, ето това би било по-добре даже. Тази на тази масичка, защото е по-малка. Оп, ето така. Супер. Един часовник може да добавим на стената. Сега бива да дадем толкова пари за къща, пък да няма един часовник. Разбира се, една кърпа в кухнята. И останахме с $84. Можем да купим малко инструменти за кухнята и такива джунджурики. И бюджета си замина. Ето така, $42. Стига толкова, да видим какво сме свършили като работа. Ще получим $10,000. Така, това беше спалнята. Тук няма много промени. Уау, тук обаче има наистина много. Тая врата не мога. Банята е топ. Гаража просто е изчистен. То нямаше какво да слагам, не ми даваше. И след час и 6 минути ремонт приключихме с него. Сега, по-важното нещо, моментът на истината. Ще имаме ли още мисии от това DLC и ще има ли скоро от тази поредица? Нека видим. О, добре! Имаме още 2, което значи, че поне до края на следващия месец ще имаме епизоди на тази игра. Това, разбира се, е добра новина за вас. Аз се надявам да нямам повече такива отвратителни къщи, защото това ми съсипа нервите. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че бяхте. Бай-бай!